Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Диляна и сега правя видеото за сенчестата страна на девятките. Ако видеята ви харесват, моля да се абонирате в YouTube, като ще получите специален подарък от мен, а именно вашето предназначение по вашата лична нумерологична карта, свързана с кърмичната нумерология. Девятките, както казахме, са нашите духовни философи, учелници, тези, които наистина са мъдри и самовглъбени в себе си. Това, разбира се, и за тяхната душа. Ако обаче тя попадне в сенчестата страна, както разбира се има във всички числа от хороскопа, те се дълбават в онова, прекалено много в онова, което ги увлича, тъй като искат да постигнат майсторско ниво. Важно е да са постоянни, т.е. да следват своята душа в постоянство и да прилагат знанията си в реалността, да не ги държат за себе си. За тях е много важно, ако желаят да им потръгнат нещата, така да се каже, и да са по пътя си, да отворят сърцето си за другите и да споделят наученото, да споделят своята мъдрост. Те притежават богат вътрешен свят, но ако го запазят само за себе си, попадат в затвора на изолацията. Важно е да се освободят от страха и да излекуват раните от взаимоотношенията, които са нанесени от хора около тях. Те са чувствителни, но чувствителността е дар, а не е слабост. При тях е добре да се правят много медитации, свързани с прошката. Връзките им не трябва да бъдат бреме, а по-скоро трябва да бъдат тяхната хармония. Важно е да не се фокусират върху изолацията и самотата и да не се изолират прекомерно, защото те често се нуждаят от уединение, но в крайна сметка ние сме тук, за да споделяме. Такъв е живота, че е необходимо да споделяме с другите. Затова е важно да постигнат баланса между духовното самовглъбяване и комуникацията с останалите хора. Би било добре да отворят сърцето си, да споделят своята мъдрост и това, което бих им препоръчала е да възприемат живота като развитие, а не като ограничение и да гледат на трудностите тук на земята като уроци. Девятките често имат изпитания в живота, но са тук, за да ги направят още по-мъдри. Т.е. когато ги преодолеят, те ще станат още по-мъдри и съответно с тяхната духовна и дълбока духовност биха предали на много хора знанията си. Те се зареждат чрез природата. Т.е. природата е техния храм. Разходките, пътувания и времето с другите ги зареждат.